Уважаеми колеги, предлагам да започнем. Уважаеми господин кмет, уважаеми заместник-кметове, уважаеми господин Цонев, колеги общински съветници, уважаеми съграждани, медии, заседанието на Общински съвет Търговище е свикано на основание член 23 алинея 4 точка 1 от Закона за местното самоуправление и местната администрация. На заседанието присъстват 26 общински съветника. Необходимият кворум е налице, поради което откривам днешното последно редовно заседание за 2024 година. Уважаеми колеги, предварително бе обявен дневният ред на днешното заседание. Има ли предложения за промени по дневния ред? Заповядайте, доктор Димитров. Благодаря, господин Тахиров. Уважаеми общински съветници, предлагам една извънредна докладна записка, а това е именно процедура БГ 05 СФПР 002-2.012 иновативни заедно социални услуги, финансиране по програма Развитие на човешките ресурси. Всъщност това е продължението на програмата Грижа в дома. Предлагам да се включи като извънредна докладна. Благодаря. Благодаря и доктор Димитров. Има ли други предложения? Заповядайте, господин Велчев. Уважаеми господин председател, уважаеми общински съветници, оттеглям точка 13 от дневния ред и моля да разгледате дневния ред без тази точка, тъй като е необходимо да се направят уточнения по параметрите на конкурса и ще я внесем отново на следващото заседание. Благодаря. И аз благодаря, господин Велчев. Има ли други предложения за промени по дневния ред? Не виждам. Уважаеми колеги, господин Велчев оттегли точка 13, което, тъй като е от вносителя, няма да го гласуваме, но доктор Димитров направи предложение за включване на нова точка в дневния ред относно процедура БГ 05 СФПР 002-2012 иновативни здравно-социални услуги, финансирани по програма Развитие на човешките ресурси 2021-2027 година. Който е съгласен докладната записка да влезе в дневния ред под номер 13, ще я сложим под номер оттеглената, за да може да нарушаваме реда на другите, моля да гласува. Режим на гласуване. Гласували 27. За 27, против и въздържали се няма. Предложението се приема. Благодаря ви. Ще изчакаме системата. Така, уважаеми колеги, предлагам на гласуване дневния ред с така направеното изменение. Който е съгласен проекта за дневен ред да бъде приет за окончателен за днешното заседание, моля да гласува. Решим на гласуване. Гласували 27, за 27, против въздържали се няма. Дневният ред се приема. Благодаря ви.
Уважаеми колеги, преди днешното заседание на Общински съвет заседаваха четирите постоянни комисии: икономическа политика, правна комисия, образование, култура и здравеопазване и социална политика. Комисията по териториално селищно устройство не заседава поради липса на кворум. И тук може би е момента господин Асенов като председател, тъй като в септември или мисля, че пак не заседаваше комисията, може би ще трябва с членовете да видите какъв е проблема, ако е часа евентуално да не ги устройва или нещо, което да коригираме за следващата година, от гледна точка да не се случват примерно докладни да влизат на заседание без да са разглеждани от комисията. Нека самата комисия да седнат да се разберат, преди това да имат уведомления, ако някой ще отсъства, до председателя, за да може той да знае кворума евентуално и ако трябва да го отложим за друг ден, но наистина комисиите да заседават. Давам думата на господин Синан Самиев, председател на Комисията по икономическа политика, който ще доклада становището на двете постоянни комисии, икономическа политика и правна комисия, които проведоха съвместно заседание. Заповядайте, господин Самиев. Благодаря. Уважаеми господин председател, уважаеми господин кмет, уважаеми господин заместник кмет, уважаеми господин главен архитект, уважаеми общински съветници, на 16 декември от 15 часа тук в зала Христо Самсаров на община Търговище бе проведено съвместно заседание на постоянните комисии по икономическа политика и правна комисия. От 11 членове на Комисията по икономическа политика присъстваха 9, а от 7 членове на правна комисия присъстваха 5 и двете комисии имаха кворум. Бяха разгледани точките от 1 до 12, също така 19 и 20. Точка 13 фигурираше в проекта за дневен ред, но беше оттеглена от господин Велчев. Имаше дискусии основно по първа и втора точка, бяха поставени конкретни въпроси, които получиха отговори от страна на общинска администрация и всички докладни бяха подкрепени. И накрая ще завърша с едно кратко обращение от името на групата общински съветници от Движението за права и свободи. По случай предстоящите коледни и новогодишни празници поздравяваме всички жители на община Търговище. Благодарим за вниманието. Благодаря, господин Самиев. Давам думата на госпожа Анета Куманова, председател на постоянна комисия образование и култура, която ще доклада становище на две постоянни комисии образование, култура и здравеопазване и социална политика, които проведоха съвместно заседание. Заповядайте, госпожо Куманова. Благодаря. На 16 декември от 13 часа в тази зала се проведе съвместно заседание на постоянните комисии здравеопазване и социална политика, образование и култура. И двете комисии имаха кворум. Бяха разгледани от предварително оповестения дневен ред 7, 19, 20 и вкараната извънредна докладна. Всички докладни бяха подкрепени единодушно. Благодаря. Аз също, ако позволите, господин Тахиров, използвам дадената ми дума от името на групата общински съветници ГЕРБ-СДС да изкажем поздравления във връзка с предстоящите коледни и новогодишни празници. На всички пожелаваме здраве и благоденствие да има в домовете ви, а новата година да донесе много нови идеи, вдъхновени и щастливи дни. Благодаря ви. Благодаря, госпожо Куманова. Колеги, чухте становището на комисиите, които заседаваха и преминаваме към първа точка от дневния ред, а именно одобрение на план сметката за 2025 година за разходите за извършване на дейностите по член 66 от Закона за местните данъци и такси. Давам думата на доктор Димитров, кмет на община Търговище. Заповядайте. Благодаря, господин Тахиров. Уважаеми общински съветници, съгласно член 62 от Закона за местните данъци и такси, в съответствие с член 66 от същия закон и член 20 от Наредбата за определяне и администриране на местните такси и цени на услуги и права на територията на община Търговище, дейностите по осигуряване на съдове за съхранение на битовите отпадъци, събиране, транспортирането им до депата и други инсталации и съоръженията за третирането им, проучване, проектиране, изграждане, поддържане, експлоатация, закриване, мониторинг на депата за битови отпадъци или други инсталации и съоръжения за обезвреждане, рециклиране и оползотворяване на битови отпадъци, включително отчисленията по член 60 и 64 от ЗО, почистване на уличните платна, площади, алеи, паркове и други територии от населените места, предназначени за обществено ползване в община Търговище, се извършва въз основа на одобрена план сметка с решение на Общинския съвет до края на текущата година. Средствата за изпълнение на изброените дейности се осигурява основно от такса битови отпадъци, определена съгласно
член 20 от наредбата, на база данъчна оценка на имотите на гражданите и фирмите. За предприятията е предоставена възможност да заплащат таксата според заявеното от тях количество битови отпадъци съгласно вида и броя на съдовете за съхраняване и честотата на извозване. Приложение номер 1, член 23 от наредбата. За 2025 година е предвиден приход от такси битови отпадъци и други източници в размер на 7 милиона 277 хиляди лева, определена на база 80% събираемост от общия облог, както и предвидени за годината приходи от недобори, очаквания, преходен остатък по план сметката за 24 и възстановените отчисления по член 64 от ЗОО, както и до финансиране на план сметката с приходи от местен характер и други източници от централния бюджет. Размерът на такса битови отпадъци за нежилищните имоти на физически лица и предприятия 4,5 промила се запазва без изменение за 2025 година, а жилищните имоти на физически лица и предприятия е предвидено увеличение на таксата за 2025 година, като новия размер е 3,2 промила върху данъчната основа на имотите. Увеличение размер на таксата няма да бъде достатъчен за покриване на разходите по план сметката, като прогнозният недостиг е 1 милион 916 хиляди 700 лева и ще бъдат осигурени от други източници. Разходите по план сметката за 2025 година, относими за календарната година без влиянието на капиталовите разходи, са в размер на 6 милиона 739 хиляди 600 лева. Основните причини за увеличените разходи по план сметката са следните: увеличаване на разходите по третиране на битовите отпадъци, увеличение на минималната работна заплата за 2025 година, увеличаване на разходите за сепариране на битовите отпадъци, увеличаване на разходи за събиране и транспортиране на битови отпадъци, основно проистичащи от цените на горивата и разходите по поддръжка на техниката, увеличените разходи за поддръжка на териториите за обществено ползване в населените места. В изготвената обобщена план сметка на община Търговище, предвидените разходни средства за разпределение в 3 раздела съгласно Закона за местните данъци и такси, както следва: раздел 1 – събиране и транспортиране на битовите отпадъци до съоръжения и инсталации за тяхното третиране. Включени са следните дейности: придобиване на съдове за събиране на битови отпадъци, в това число контейнери 4 кубика, контейнери тип Бобър 1,1 кубика, контейнери с обем 120 литра, придобиване на компостери, поддържане на съдове за събиране на битови отпадъци, изграждане на площадки за контейнери, джобове, придобиване на превозни средства за транспортиране на битови отпадъци, както и поддържането им и събиране на транспортиране на битовите отпадъци до съоръжения и инсталации за третиране, уведомление на лица по член 64 за дължими такси и мерки за насърчаване и повишаване събираемостта на ТБО на обща стойност 1 милион 489 хиляди 700 лева. Раздел 2. Разходи за третиране на битови отпадъци, не обхванати в управлението на масово разпространените отпадъци, както и проучване, проектиране, изграждане, поддържане, експлоатация, закриване и мониторинг на депата за битови отпадъци и други инсталации и съоръжения за оползотворяване и обезвреждане на битовите отпадъци, за поддържане, експлоатация, закриване и мониторинг на депото за битови отпадъци и други инсталации. Предвидени са разходи за изграждане на площадка за едрогабаритни отпадъци, поддържане и експлоатация на депа за битови отпадъци, в това число депо за битови отпадъци село Пайдушко, площадка за компостиране на биоотпадъци, площадка за инертни строителни отпадъци село Пролаз, разходи за сепариране на битови отпадъци, транспортиране, предварително третиране на смесени битови отпадъци, обезпечения по член 60 и 64 от ЗО. Общата стойност 3 милиона 321 хиляди 700 лева. Раздел 3. Поддържане чистотата на територията за обществено ползване в населените места и селищните образувания в общината. Включени са разходи за почистване на битови отпадъци на улици, от битови отпадъци на улици, площади, тротуари, алеи, паркове, междублокови пространства, обособени детски площадки и други територии за обществено ползване. Тук сумата е 2 милиона 645 хиляди 600 лева. Общия размер на необходимите разходи по обобщената план сметка на община Търговище за 2025 година с включените капиталови разходи за всички дейности е 7 милиона 277 хиляди лева. В това число район Търговище 4 милиона 953 хиляди 864 лева, район села на територията на община Търговище 2 милиона 323 хиляди 136 лева. Във връзка с гореизложеното предлагам Общинския съвет Търговище да вземе следното решение:
На основание на законите, Общинския съвет Търговище одобрява план-сметка за 2025 година съгласно приложение 1.1 и всяка дейност, включваща разходи по осигуряване на съдове за съхраняване на битови отпадъци, контейнери, кофи и други, събиране, включително разделно на битовите отпадъци и транспортирането им до депата или други инсталации и съоръжения за третирането им, проучване, проектиране, изграждане, поддържане, експлоатация, закриване, мониторинг на битовите на депата за битови отпадъци и други инсталации или съоръжения за обезвреждане, рециклиране и оползотворяване на битови отпадъци, включително отчисленията по член 60 и 64 ЗО и почистване на уличните платна, площади, алеи, паркове и другите територии на населените места, предназначени за обществено ползване, разпределени по райони съгласно приложение 1.2, 1.3. Решението влиза в сила от 1 януари 2025 година. Тук има и приложение. Благодаря ви. Голяма е докладната. Опитах се бързо да я прочета. Ако има въпроси, ще отговорим. Благодаря ви. Благодаря и доктор Димитров. Наистина, хубаво е, че прочетахте цялата, защото това е докладната, която интересува всички граждани и нека да я чуят. Колеги, имате думата по първа точка. Има ли желаещи да вземат отношение? Заповядайте, господин Асенов. Като ръководител на група, господин Загоров е с предимство. Благодаря ви, господин председател, уважаеми господин кмет, уважаеми заместник кметове и главен архитект, уважаеми колеги, гости и медии. На мен ми е напълно ясно какво решение ще вземем, за добро или за лошо, за тази докладна, но искам само да отбележа, че кметския екип в София в момента предлага да намалят техните такси за битови, извинете, за промилите. И като те слагат мотив за това нещо, че за последната година са успели да направят оптимизации на процесите, които са довели до това предложение. Доктор Димитров беше споменал, че от доста време не са вдигани промилите в Търговище за битовите, за жилищните имоти, но се надявам, че след повишението тази година ще се поработи малко и върху оптимизацията на разходите, които имаме тук в Търговище. Благодаря ви. Благодаря, господин Асенов. Ще отговорите? Да, нека въпрос. Ще отговоря. Уважаеми господин Асенов, благодаря за въпроса. Току-що даже така четох, че даже в някои общини, община Кюстендил ми пращат, са дигнали за малките населени места до 9,5 промила такса битови отпадъци. При нас, понеже данъчната оценка на имотите е много ниска, затова и по селата се плаща много малко. По отношение на София, не знам дали сте ходили скоро в София, но софиянци говорят, че скоро плаховете ще ги изядат. Не знам, който е ходил в София, нека да каже. Да. Благодаря. Така, благодаря. Заповядайте, господин Велчев. Нека да отговорите. Благодаря, господин председател. Уважаеми общински съветници, искам да кажа няколкото ми. Безспорно, приемането на план-сметката е един от основните финансови документи, които Общинския съвет приема, заедно с бюджета на община Търговище. Това са двата основни документа. Сега, искам да кажа това, че ако правим сравнение с София, те там работят по план-сметката от преди 2 години, защото Общинския съвет не им прие последните 2 план-сметки. И фактически те търсят по някакъв начин да постигнат съгласието, но принципно искам да ви кажа, че в големите градове, като София, Варна, Бургас, данъчните оценки са много високи. И там с по-ниски промили успяват да си осигурят средствата по план-сметката на чистотата, докато в по-малките населени места са много високи промилите, защото данъчните оценки са много ниски. Ние сме, може би, някъде по средата, но последно при нас данъчните промилите не са променени от 2009 година. Това ни е първото изменение и това е едно от съществените разлики спрямо план-сметката от миналата година.
Другото, което е, ние за трета година вече провеждаме публично обсъждане на план-сметката, въпреки че това не е задължително по Закона за местните данъци и такси все още. И там в подробности изяснихме какви са причините за това увеличение. И това, което е много важно да го имаме предвид, че ние няколко години задържахме това увеличение, тъй като се очакваше данъчните оценки да бъдат променени. Те от 2008 година не са променени. Данъчните оценки и са такива, каквито са и сега за този дълъг период. Това, ако бяха променени данъчните оценки, може би нямаше да се налага да променяме промилите, но много общини го направиха, защото не се очаква да се променят данъчните оценки на имотите. И другото, което е важно, запазихме без изменение промилите за фирмите, където фактически там промилите са 4 промила и половина. Така че това са основните неща, които искам да отбележа по план-сметката. Действително по разходната част сме направили максималното, което е възможно към момента, за да можем да балансираме план-сметката, и въпреки това 1 милион и 200 хиляди е недостига, който трябва да осигурим от други средства от местните приходи, тъй като дори и това увеличение не може да балансира план-сметката, и за да я балансираме ще ползваме други приходоизточници с местен характер. Това е като цяло. Благодаря. Благодаря, господин Велчев. Заповядайте, господин Асенов. Явно иска дублика. Благодаря, господин председател. Единствено искам да отбележа, че моето изказване не беше като някаква критика, а по-скоро да се опитаме наистина да оптимизираме по всячески начин да се намалим разходите. Нищо друго. Благодаря. Благодаря. Да, заповядайте, доктор Димитров. Да, и аз така го разбирам, но въпреки че не бяхме задължени да правим публично обсъждане, ние го направихме. Някои от общинските съветници присъстваха. Там се изговориха много неща, отговорихме на много въпроси, така че когато правим обществено обсъждане, искам да поканя всички да присъстват, защото тогава наистина има възможност да се разпространим в подробности в план-сметката. Благодаря ви. Благодаря ви. Заповядайте, господин Загоров. Уважаеми господин председател, уважаеми господин кмет, заместник кметове, уважаеми колеги, знаем всички, че през тази календарна година Народното събрание за пореден път отложи нов законопроект, касаещ такса смет. По-скоро регламентирането му съгласно и европейското законодателство. В европейския регламент изрично е казано, че замърсителя заплаща тази такса. Отлагането му за пореден път е насочено за 25-та година, за следващата календарна, и се предполага, че повече такива отлагания няма да има, тъй като ще подлежи на санкции от Европейския съюз. Нас ни очаква нов регламент, който анализаторите почти всички твърдят, че разходите на общините ще се качат драстично, което означава, че такса смет не само за битовите, но и за юридическите лица ще се завиши многократно, което поставя нови предизвикателства пред всички общини, а именно оптимизиране на разходите. С това преамбюл въпросът ми беше към общинска администрация: имаме ли времеви интервал, в който да очакваме, че новата ни клетка, новото ни депо ще започне да влезе в експлоатация, тъй като сме наясно, че в момента битовия отпадък се извозва на доста голямо разстояние, което естествено генерира в план сметката ни допълнителни разходи, които разходи, ако можем да си ги оптимизираме за следващата година, и други съпътстващи естествено, като сепариране и така нататък, за следващата година с новите регламенти, за да влезем с по-малко разходи в план сметката си. Това е въпросът, който имам към общинска администрация. Искам в контекста на него и на темата, която обсъждаме, да призова всички граждани на общината, фирми и институции да оказват пълно съдействие на община Търговище, когато се касае за замърсяване на населените места
Виждаме райони в града ни, в които се изхвърлят нерегламентирано битови отпадъци и мога да ви твърдя изрично, че те не се изхвърлят от жителите по тези райони, цитирам, в близост до бензиностанция Тайфун и други подобни места. Общината полага грижи, дори с тежка техника, но за съжаление трайно този въпрос не се решава, включително и протока на река Сива е затруднен. Не дай се Боже, настъпят някакви природни явления. Затова призовавам всички институции, които законотворецът ги е овластил, и всички граждани да окажем съдействие, за да не допускаме в 21 век такова замърсяване. Благодаря ви. Благодаря, господин Загоров. Заповядайте, доктор Димитров. Благодаря, господин Загоров. По отношение на такса битови отпадъци и това, което предстои, така според разговорите в Сдружението на общините, това ще бъде най-голямото предизвикателство на този мандат, на общия ни мандат. Как ще го направим следващата година, защото ако сега има замърсяване, тогава замърсяванията ще бъдат още повече. Така е наистина, където е Тайфуна, всяка седмица чистим с БКС, всяка година чистим коритото на река Сива. Трудно е, пред мене ми се е случвало с каруци да се изхвърлят битови отпадъци. Стремим се да се справим с този проблем. Аз така и предния път казах, че много така кампании са направени кметски от това място, защото винаги има битови отпадъци там, но това нещо ще се задълбочи в следващата година. Ще има изчисляване. Тогава наистина на обсъждането на план сметката трябва много да си говорим. Така че съгласен съм абсолютно с вас. По отношение на депото, предстои пускане на депото за битови отпадъци и откриването му. Очаквахме това да стане до края на тази година, може би ще стане началото на следващата година, януари месец, поради забавения в едни разрешения от енергото, но ще го открием депото. По отношение на транспорта ни до завода за оползотворяване е безплатен, т.е. за сметка на завода. Тази година с господин Велчев имахме среща. Те поеха дори и товаренето на битовия отпадък също да бъде за тяхна сметка и ни намалиха така. И цената е горе-долу около 170 лева ли беше, господин Велчев, без ДДС. Такава е цената за всички общини. Като си направим сметка, горе-долу не излиза толкова, колкото ще поддържаме и депото, дори малко повече, понеже трябва да се сепарира отпадъка. Доколкото имам един спомен, след 2030 година ние имаме право да депонираме само 30% от битовия отпадък, всичкия другия трябва да минава на друго оползотворяване. Аз смятам, че депото е така една защита, едно бъдеще за града, понеже имаме промишленост, правим индустриална зона и колкото можем по-бавно да го запълваме това депо, ще бъде по-добре, защото за в бъдеще други клетки едва ли ще се разрешават. Може би това е единствената клетка, която ще се открие в Североизточна България. Ще гледаме да я пазим от запълване. Благодаря за въпроса. Благодаря. Някой друг иска да вземе отношение? Ако няма желаещи, преминаваме в режим на гласуване. Гласували 29. За 23, 3 против, 3 въздържали се. Докладната се подкрепя. Благодаря ви. Преминаваме към втора точка от дневния ред. Приемане на наредба за изменение и допълнение на наредбата за базисните цени при отдаване под наем на общинско имущество на община Търговище. Докладва доктор Димитров. Заповядайте. Благодаря, господин Тахиров. Уважаеми общински съветници, много е дълга тази докладна. Един от източниците за приходи в общинския бюджет са приходите
са приходите от отдаване под наем на имущество и наеми от земя. И те са общо 998 700 лева, което представлява 6,82% от собствените приходи в бюджета. Техният относителен дял за 2024 година в приходната част на бюджета спрямо последните години намалява 7,22% е бил за 2023 година, тъй като при другите местни приходи има ръст, докато приходите от наеми се запазват в резултат на постоянната базисна основа при определението. Освен като приходоизточник, общинските наеми имат и регулативна функция за местната икономика, задържането на цените на наемите, значително под пазарните, създава условия за нелоялна конкуренция между търговците и неформален признак за държавна помощ. Основната наемна цена в община Търговище е 0,60 лева на метър квадратен, съгласно член 7 алинея 2 от наредбата, и тя е основа за определене на базисните цени на различни видове обекти и тяхното местоположение. Основната наемна цена не е променена от 2011 година. В тази връзка предложението на администрацията е тя да стане 1 лев. При увеличение на основната наемна цена от 60 стотинки на 1 лев, за търговски и други обекти, търговия, услуги, складове, ателиета в годишен размер увеличението е с 59 028 лева. За медицински кабинети в годишен размер увеличението е 10 608 лева. За жилища в годишен размер увеличението е 58 872 лева. Общия размер на годишното увеличение ще е в размер на 128 508 лева. Последната актуализация на базисните цени при отдаване под аренда на ниви и имоти с трайни насаждения е извършена 2016 година, като определените базисни цени са следните: ниви 33 лева на декар, трайни насаждения 41 лева на декар. Последното увеличение от 2016 година е извършено в съответствие с цените за отдаване под аренда на земите от Държавния поземлен фонд. Цените за отдаване под аренда на земите от Държавния поземлен фонд се актуализират всяка година. Последната актуализация е следната: за ниви 58 лева на декар, за трайни насаждения 78 лева на декар. С цел обезпечаване разходите за местни дейности, изравняване цените за отдаване под аренда на земеделските земи, собственост на община Търговище и земите от Държавния поземлен фонд, следва да бъде извършена актуализация на базисните цени, както следва: ниви 58 лева на декар, насаждение 78 лева на декар. Очакваните приходи след изменение на базисните цени в годишен размер са за ниви увеличението на приходите в годишен размер от 144 864 лева на 214 147 лева, допълнителен приход 69 283 лева. За трайни насаждения увеличението на приходите от 150 078 лева на 210 454 лева, допълнителен приход 60 374 лева. След приемането на измененията и допълненията в наредбата за базисните цени при отдаване под наем на общинско имущество на община Търговище, в общинския бюджет ще постъпят допълнителни приходи в размер на 258 167 лева. С реализирането на тези приходи ще бъдат обезпечени разходи за издръжка на местните дейности, основно в общински предприятия, за дейности по текущ ремонт, поддръжка на улична мрежа, озеленяване, поддържане на паркове и детски площадки, осигуряване на средства за пътна маркировка и пътни знаци за подобряване на безопасността на движението в градска и общинска пътна мрежа, поддръжка и текущ ремонт на общинския жилищен фонд. Също така с предложените промени се изпълнява въведението в параграф 6 от преходни разпоредби на Закона за въвеждане на еврото в Република България задължение на местните власти да приемат в 6-месечен срок от влизането в сила на този закон изменения и допълнения в подзаконови нормативни актове във връзка с въвеждането на еврото като парична единица на Република България. Във връзка с гореизложеното предлагам Общинския съвет да вземе следното решение: на основание на законите Общинския съвет Търговище приема наредба за изменение на наредбата базисни цени при отдаване под наем на общинско имущество на община Търговище, както следва. Член 2.3 придобива следния вид: недвижими имоти, помещения, предназначени за задоволяване на административните потребности на синдикални организации. В член 2
параграф 2, член 4 се отменя алинея 2, параграф 3, член 6, алинея 2 се придобива следния вид. Базисната цена на декар при предоставяне на общински и училищни земеделски земи под аренда за създаване на нови трайни насаждения се определя както следва. Лозя. Гратисен период 3 години, първи период на плододаване 4-7 година 62 лева на декар или 31,70 евро на декар, втори период на плододаване 8-20 година 94 лева на декар, 48,06 евро на декар, останалият период на плододаване 62 лева на декар, 31,70 евро на декар. Овощни насаждения. Гратисен период 4 години, първи период на плододаване 5-7 година 52 лева на декар, 26,59 евро на декар, останалият период 78 лева на декар, 39,78 лева на декар или 39,88 евро на декар. Ягодоплодни култури, гратисен период 2 години, за периода на плододаване 71 лева на декар или 36,30 евро на декар. Етерично-маслени култури, гратисен период 3 години, за периода на плододаване 47 лева на декар или 24,03 евро на декар. Култивирани билки със срок на предоставяне 5 години, гратисен период 1 година, от 2 до 5 година 33 лева на декар, 16,87 евро на декар. Така, параграф 4, член 7, алинея 2 придобива следния вид. Основна наемна цена за 1 квадратен метър, полезна площа 1 лев или 0,51 евро. Приложенията към член 6, алинея 1 се изменя както следва. Базисни наемни цени за предоставяне под наем, наредба, право на ползване на общински училищни земи и единични дървета, като тук цените са транскрибирани от левове в евро. Параграф 12. Действащите договори за наем, аренда, право за ползване на земеделски земи се актуализират в частта относно наемното арендното плащане в случаите, когато той е под размера на новоприетите базисни цени. И параграф 7. Наредбата за изменение и допълнение на наредбата за базисните цени при отдаване под наем на общинско имущество на община Търговище е приета с решение и протокол на Общинския съвет, считано от 1 януари 2025 година, с изключение измененията и допълненията, отнасящи се за сумата посочени в евро, които влизат в сила от датата на въвеждане на еврото в Република България. Благодаря ви, това е накратко наредбата. Благодаря, доктор Димитров. Колеги, имате думата по точка 2. Иска ли някой да вземе отношение? Ако няма желаещи, режим на гласуване. Гласували 28. За 26, против няма, въздържали се 2, докладът се подкрепя. Благодаря ви. Преминаваме към трета точка. Приемане на наредба за изменение и допълнение на наредбата за определянето и администрирането на местните такси и цени на услуги и права на територията на община Търговище. Докладва доктор Димитров. Заповядайте. Благодаря, господин Тахиров. Също една дълга наредба. Уважаеми общински съветници, публичният характер на дейностите по управление на отпадъците и чистотата на местата за обществено ползване, възложени на кмета на общината, съгласно член 4 не 1 от Закона за местните данъци и такси, налага специфичен метод за определение на такса битов отпадък, който да отразява всички действителни разходи на общината по изпълнение на посочените дейности. За да се покрият действителните разходи, заложени в план сметката по чистотата за 2025 година, е необходимо да се увеличат прихода от такса битов отпадък с 835 хил. лева, което налага увеличение на таксата битови отпадъци за жилищни имоти от 1,9 промила на 3,2 промила от данъчната оценка на съответния имот. Причината, която налага повишението, не е свързана с допълнително възложени дейности в план сметката
като увеличението се дължи на промената в минималната работна заплата за страната от 933 на 1077 лева, считано от 1 януари 2025 година, както и предвидените по-големи разходи за гориво, консумативи, резервни части и сервизно поддържане на техниката. Анализът на приходната част на план-сметката показва, че размерът на такса битови отпадъци не е променен в последните 16 години. Следва да се има предвид, че планираното увеличение на размера на таксата не компенсира недостига в план-сметката. За да бъде компенсиран той, са необходими още 1 249 700 лева, които общината планира да осигури от други приходи по бюджета си. Целта е да се избегне прекомерно увеличение на размера на таксата. В същото време ще се подсигури преминаването към новия модел на изчисляване и събиране на таксата, който се очаква да влезе от 2026 година. Общият размер на разходите по проекта на план-сметка за 2025 година възлиза на 7 277 хил. лева. За сравнение, предвидените разходи в план-сметката за 2024 година са 8 374 хил. 617 лева. Разликата проистича основно от заложените средства за нова клетка на депото за отпадъци, изграждането на която ще приключи до края на годината. Без влиянието на капиталовите разходи в план-сметката за 2025 година, общия размер е на 6 739 600 лева спрямо 5 904 410 лева за 2024 година. Това представлява увеличение на разходите за 2025 година с 835 190 лева, 14,14%. Аналогично на такса битов отпадък е наложително да се извърши промяна в цената на депониране на отпадъци в регионално депо за неопасни отпадъци Пайдушко от 30 лева на 171 лева и 61 стотинки на тон без ДДС, съгласно анализ на ОП-БКС. Причината е, че цената на депониране на отпадъци трябва да възстановява разходите за изграждане на депото и да покрива разходите за експлоатация, мониторинг, закриване след експлоатационни грижи на площадката на депото. Значителното увеличение се дължи на това, че предстои въвеждане в експлоатация на нова клетка на регионалното депо. В цената за депониране са включени различните разходи, трудови разходи, разходи за материали, за изграждане на газови кладенци, за външни услуги, разходи за мониторинг съгласно комплексното разрешително, метеорологични проверки, разходи за разстилане, уплътняване, запръстяване, амортизации. Представените административни и технически услуги съгласно приложение 4 и приложение 5 към наредбата, касаещи устройство на територията, околната среда и транспорт, не са променени през последните 4 години с оглед променената икономическа обстановка и налагащите се през последните години темп на годишната инфлация в страната и нарасналите разходи за предоставяне на услугите е необходимо някои такси и цени на услуги, определени от Общинския съвет Търговище, да бъдат актуализирани, тъй като към настоящия момент разходите по тяхното предоставяне значително надвишават определения към момента размер. Също така, с приложените промени се изпълнява въведеното в параграф 6 от преходните разпоредби на закона за въвеждане на еврото в Република България, задължение на местните власти да приемат в 6-месечен срок от влизане в сила на този закон изменения и допълнения в подзаконови нормативни актове във връзка с въвеждане на еврото като парична единица в Република България. Следващата причина за предложените изменения и допълнения в разпоредбата на член 10а от Закона за електронното управление, която гласи, че административните органи предоставят административните услуги по електронен път с намалена такса спрямо таксата за присъствено заявяване и предоставяне. То е да се представи намаления размер на такси при електронно предоставяне на услуги. За да се изпълни посоченото законово задължение в проекта за изменение и допълнение на наредбата е предвидено въвеждане на нов член 8а. Минималният процент на намалението, посочен в Закона за електронното управление, е 10 на 100, като намалението не може да надвишава 20 лева. Във връзка с гореизложеното, предлагам Общинския съвет Търговище да вземе следното решение на основание на законите. Общинския съвет Търговище приема наредба за изменение и допълнение на наредбата за определението и администрирането на местни такси и цени на услуги и права на територията на община Търговище, както следва. Тук са много таблици, които няма да ги чета. Ако имате въпроси, ще отговорим.
Имате и приложенията. Благодаря и доктор Димитров. Колеги, имате думата по точка 3 от дневния ред. Иска ли някой да вземе отношение? Ако няма желаещи, режим на гласуване. Гласували 27. За 22, против 1, въздържали се 4. Докладът се подкрепя. Благодаря ви. Преминаваме към следващата точка 4. Продължаване срока на договор за възлагане управлението на общински пазари ЕООД, град Търговище. Докладва господин Велчев. Заповядайте. Уважаеми господин председател, уважаеми господин кмет, уважаеми общински съветници, колеги, предлаганата докладна записка касае управлението на общински пазари ЕООД, в което община Търговище е едноличен собственик на капитала. Поради изтичането срока на договора на досегашния управител на 1 януари 2025 година е необходимо неговото продължаване. С оглед на гореизложеното, предлагам Общински съвет Търговище да приеме следното решение. Първо, на посочените основания Общински съвет Търговище дава съгласие за назначаване на Хатиже Алиева за временно изпълняващ длъжността управител на Общински пазари ЕООД, считано от 2 януари 2025 година за срок от 6 месеца или до провеждане на конкурс. Основното месечно възнаграждение се определя съгласно член 47 от наредбата. И второ, упълномощава кмета на община Търговище на основание член 35 от наредбата да сключи допълнително споразумение към договора за управление при условията на точка 1. Благодаря. Благодаря, господин Велчев. Колеги, имате думата по точка 4. Ако няма желаещи, режим на гласуване. Гласували 27. За 25, против 1, въздържал се 1. Докладът се подкрепя. Благодаря ви. Преминаваме към следващата точка 5, която е идентична. Продължаване срока на договор за възлагане на управлението. Става въпрос за БКС Индустриален парк Търговище ЕООД, град Търговище. Докладва отново господин Велчев. Заповядайте. Уважаеми общински съветници, предлаганата докладна записка касае управлението на БКС Индустриален парк Търговище, в което община Търговище е едноличен собственик на капитала. Поради изтичане срока на договора на досегашния управител на 4 януари 2025 година е необходимо неговото продължаване. С оглед на гореизложеното, предлагам Общински съвет Търговище да приеме следното решение. Първо, на посочените основания Общински съвет Търговище дава съгласие за назначаване на Иван Иванов за временно изпълняващ длъжността управител на БКС Индустриален парк Търговище ЕООД, считано от 5 януари 2025 година за срок от 6 месеца или до провеждане на конкурс. Основното месечно възнаграждение се определя съгласно член 47 от наредбата. И второ, упълномощава кмета на община Търговище на основание член 35 от наредбата да сключи допълнително споразумение към договора за управление при условията на точка 1. Благодаря. Благодаря, господин Велчев. Колеги, иска ли някой да вземе отношение по точка 5? Ако няма желаещи, режим на гласуване. Гласували 27. За 24, против 1, въздържали се 2. Докладът се подкрепя. Благодаря ви. Преминаваме към 6-та точка от дневния ред, а именно предоставяне на земеделска земя за изпълнение на решение на Общинска служба по земеделие град Търговище. Докладва господин Велчев. Заповядайте.
Уважаеми общински съветници, постъпило е мотивирано искане от началника на Общинска служба по земеделие град Търговище по реда на член 45Ж от Правилника за прилагане на Закона за собствеността във връзка с параграф 27, алинея 2, точка 1 от Преходните и заключителни разпоредби към Закона за изменение и допълнение на Закона за собствеността и ползването на земеделски земи за изпълнение на решение от 15.10.2024 г. на Общинска служба по земеделие и гори за възстановяване правото на собственост на Стефан Димитров Николов в съществуващи стари реални граници в размер на 0,876 декара от поземлен имот в местност Юке, град Търговище. Съгласно параграф 27, алинея 2, точка 1 от Преходните и заключителни разпоредби към Закона за изменение и допълнение на Закона за собствеността и ползването на земеделските земи, Общинския съвет предоставя земи от Общинския поземлен фонд за установяване на границите на земеделските имоти, за които е издадено разрешение на Общинска служба по земеделие за признаване правото на възстановяване на собствеността в съществуващи или възстановими стари реални граници. Предвид гореизложеното, предлагам Общински съвет Търговище да приеме следното решение. На посочените основания Общински съвет Търговище предоставя на Общинска служба по земеделие град Търговище 0,876 декара от поземлен имот с посочен идентификатор в местност Юкя с начин на трайно ползване, друг вид трайно насаждение, категория 6 за изпълнение на решение от 15.10.2024 г. на Общинска служба по земеделие град Търговище за възстановяване правото на собственост на наследниците на Стефан Димитров Николов в съществуващи стари реални граници. Има приложение към докладната. Благодаря, господин Велчев. Колеги, имате думата по точка 6. Ако няма, режим на гласуване. Гласували 25. За 23, против няма, въздържали се 2. Докладната се подкрепя. Благодаря ви. Преминаваме към точка 7. Освобождаване от заплащане на наем и консумативи на Сдружение Баскетболен клуб Светкавица и Сдружение Шахматен спортен клуб Мисионис за периода на извършване на ремонтни дейности на спортна зала Иван Ангелов. Докладва господин Велчев. Заповядайте. Уважаеми общински съветници, след проведена обществена поръчка, община Търговище е изключила договор с предмет основен ремонт и обновяване на спортна зала Иван Ангелов. В община Търговище са постъпили заявления от Сдружение Баскетболен клуб Светкавица и Сдружение Шахматен спортен клуб Мисионис, които са наематели в спортна зала Иван Ангелов, да бъдат освободени от заплащане на наем и консумативи за периода на извършващия се ремонт и до въвеждане в експлоатация на спортния обект, като срокът на сключените с тях договори за наем да бъде удължен за времето, в което те са били освободени от заплащане на наем. Във връзка с гореизложеното, предлагам Общински съвет Търговище да приеме следното решение. Първо, на посочените основания Общински съвет Търговище дава съгласие за освобождаване от заплащане на наем и консумативи, считано от 1 ноември 2024 година от Сдружение Баскетболен клуб Светкавица и Сдружение Шахматен спортен клуб Мисионис в спортна зала Иван Ангелов за периода на извършване на ремонтни дейности, съгласно сключен договор с предмет основен ремонт и обновяване на спортна зала Иван Ангелов. Второ, на посочените основания Общински съвет Търговище дава съгласие срокът на сключените договори за наем на двата клуба да бъдат удължени за времето, в което те са били освободени от заплащане на наем и консумативи. Трето, при наличие на платени суми за наем и консумативи, същите да бъдат прихванати от следващи дължими плащания. Четвърто, Общински съвет дава съгласие за периода на ремонта на спортната зала Иван Ангелов
на двата клуба дейността на двата клуба да бъде пренасочена в физкултурните салони на училища общинска собственост. И пето, упълномощава кмета на община Търговище да предприеме необходимите действия за сключване на допълнителни споразумения към договорите за наем. Благодаря. Благодаря, господин Велчев. Колеги, иска ли някой да вземе отношение по точка 7? Не виждам желаещи. Режим на гласуване. Гласували 26. За 25, против няма, въздържал се 1. Докладът се подкрепя. Благодаря ви. Преминаваме към точка 8. Обявяване на общински недвижим имот от публична общинска собственост, частна общинска собственост. Докладва господин Велчев. Заповядайте. Благодаря, господин председател. Уважаеми общински съветници, община Търговище е собственик на поземлен имот с посочения идентификатор в село Разбой на община Търговище с площ 2064 квадратни метра с начин на трайно ползване за обект за детско заведение и построената в него двоетажна сграда за детско заведение с застроена площ 215 квадратни метра съгласно акт за публична общинска собственост. Сградата е функционирала като детска градина, като в нея се е помещавала смесена детска група, която считано от 1 септември 2012 година е разформирована и лицата, подлежащи на задължителна предучилищна подготовка, са пренасочени в детска градина номер 3 в град Търговище. Имотът е престанал да изпълнява своите функции, за които е бил предназначен и е необходимо да бъде обявен от публична общинска собственост в частна общинска собственост. Съгласно Закона за общинската собственост, имотите и вещите публична общинска собственост, които са престанали да имат предназначението си по член 3 алинея 2, се обявяват от Общинския съвет за частна общинска собственост. С оглед на гореизложеното предлагам Общински съвет Търговище да приеме следното решение. На посочените основания Общински съвет Търговище дава съгласие поземлен имот с посочен идентификатор по кадастралната карта и кадастралните регистри на село Разбойна с площ от 2064 квадратни метра, начин на трайно ползване, обект за детско заведение и построената в него двоетажна сграда за детско заведение с застроена площ 215 квадратни метра, описани в акт за публична общинска собственост, да бъдат обявени в частна общинска собственост. Благодаря. Благодаря, господин Велчев. Колеги, имате думата по точка 8. Ако няма желаещи, режим на гласуване. Гласували 27. За 26, против няма, въздържал се 1. Докладът се подкрепя. Благодаря ви. Преминаваме към точка 9. Обявяване на части от имоти от публична общинска собственост, частна общинска собственост и прекратяване на съсобственост село Стража, община Търговище. Докладва господин Велчев. Заповядайте. Уважаеми общински съветници, постъпило е заявление от собственика на поземлен имот с пълномощен номер 433, квартал 35 по плана на село Стража относно закупуване на терен общинска собственост с площ 27 квадратни метра и друг също с площ 27 квадратни метра, представляващи част от общински поземлен имот без идентификатор, улица, с цел прекратяване на съсобствеността върху УПИ. Във връзка с гореизложеното и предвид на това, че улиците са публична общинска собственост, е необходимо част от поземления имот без идентификатор, представляващи тези две части от по 27 квадратни метра, да се обявят в частна общинска собственост, за да се предприемат действия за продажба на имотите. Във връзка с това предлагам Общински съвет Търговище да приеме следното решение.
Първо, на посочените основания Общински съвет Търговище дава съгласие част от поземлен имот, представляващ част от улица с площ 27 квадратни метра и част от имот без идентификатор, представляващ част от улица, също с площ 27 квадратни метра, в квартал 35 по плана на село Стража, да бъдат публична общинска собственост, да бъдат обявени в частна общинска собственост. Второ, на посочените основания Общински съвет Търговище дава съгласие да се включат в приложение номер 3 към годишната програма за управление и разпореждане с имотите общинска собственост през 2024 година, тези две части от имотите. Трето, Общински съвет Търговище дава съгласие да се прекрати със собствеността върху регулирания поземлен имот чрез продажба частите на община Търговище, представляващи терена с площ от 27 квадратни метра и другия също с 27 квадратни метра на собственика на поземлен имот с номер 433 в квартал 35 по плана на село Стража. Четвърто, на посочените основания определя пазарна цена за продажба на гореописаните имоти, както следва: на терена с площ от 27 квадратни метра 845 лева без ДДС, при данъчна оценка 64 лева и 60 стотинки, и другия при същата цена и същата данъчна оценка. И последно, упълномощава кмета на община Търговище да издаде заповед и подпише договор за прехвърляне собствеността на имотите общинска собственост. Благодаря. Благодаря, господин Велчев. Колеги, имате думата по точка 9. Ако няма желаещи, режим на гласуване. Гласували 26. За 26, против, въздържали се няма. Докладът се подкрепя. Благодаря ви. Преминаваме към точка 10. Обявяване на част от имот публична общинска собственост, частна общинска собственост и прекратяване на съсобственост в село Дралфа, община Търговище. Заповядайте, господин Велчев. Благодаря, господин председател. Уважаеми общински съветници, настоящата докладна е аналогична на предходната. Става въпрос за село Дралфа и част от улица с площ 24 квадратни метра. Във връзка с това предлагам Общински съвет Търговище да приеме следното решение. Първо, дава съгласие част от поземлен имот без идентификатор, улица, площ 24 квадратни метра в село Дралфа, публична общинска собственост да бъде обявена в частна общинска собственост. Второ, дава съгласие да се включи в приложение номер 3 към годишната програма. Трето, дава съгласие да се прекрати със собствеността чрез продажба частта на община Търговище, представляващ терена с посочената площ и при посочените граници на собствениците на поземления имот с пълноснимачен номер 464. Четвърто, определя пазарна цена за продажба на гореописания имот в размер на 237 лева, без ДДС, при данъчна оценка 54 лева и 70 стотинки. И пето, упълномощава кмета на община Търговище да издаде заповед и подпише договор за прехвърляне собствеността на имота. Благодаря. Благодаря, господин Велчев. Колеги, въпроси, питания по точка 10? Преминаваме в режим на гласуване. Гласували 26. За 25, против няма, въздържал се 1. Докладът се подкрепя. Благодаря ви. Преминаваме към точка 11. Прекратяване на съсобственост град Търговище чрез продажба на поземлен имот номер 73626.509.800. Докладва господин Велчев. Заповядайте.
Благодаря, господин председател. Уважаеми общински съветници, в община Търговище е постъпило заявление от собственика на поземлен имот с посочен идентификатор относно закупуване на терен с площ 125 квадратни метра с цел прекратяване на съсобственост върху урегулиран поземлен имот по плана на град Търговище. Във връзка с това предлагам Общински съвет Търговище да приеме следното решение. На посочените основания Общински съвет Търговище дава съгласие да се включи в приложение номер 3 към годишната програма за управление и разпореждане с имотите общинска собственост на посочения имот от 125 квадратни метра. Второ, на посочените основания Общински съвет Търговище дава съгласие да се прекрати със собствеността върху урегулирания поземлен имот чрез продажба частта на община Търговище, представляваща посочения имот с площ от 125 квадратни метра и при посочените граници. Трето, Общински съвет Търговище определя пазарна цена за продажба на имота в размер на 20 340 лева без ДДС, при данъчна оценка 2812 лева и 50 стотинки. И четвърто, упълномощава кмета на община Търговище да издаде заповед и подпише договор за прехвърляне собствеността на имота общинска собственост. Благодаря. Благодаря, господин Велчев. Колеги, имате думата. Точка 11. Ако няма желаещи, режим на гласуване. Гласували 28. За 28, против въздържали се няма. Докладът се подкрепя. Благодаря ви. Преминаваме към точка 12. Продажба на поземлен имот с идентификатор 73626.506.803 по реда на член 35, алинея 3 от ЗОС. Докладва господин Велчев. Заповядайте. Уважаеми общински съветници, в община Търговище е постъпило заявление относно закупуване на поземлен имот с посочен идентификатор, представляващ терен за ниско застрояване, идентичен с УПИ имот 9 за жилищно застрояване в квартал 10 по плана на град Търговище, улица Мадара с площ 257 квадратни метра, собственост на община Търговище, върху който е построена жилищна сграда, представляваща сградата с посочен идентификатор, въз основа на отстъпено право на строеж. Във връзка с това предлагам Общински съвет Търговище да приеме следното решение. Първо, на посочените основания Общински съвет Търговище дава съгласие да се включи в приложение номер 3 към годишната програма за управление и разпореждане с имотите общинска собственост посочения имот с площ 257 квадратни метра. Второ, на посочените основания Общински съвет Търговище дава съгласие за продажба на земя частна общинска собственост, представляваща терен за ниско застрояване с посочения идентификатор на улица Мадара с площ от 257 квадратни метра на собствениците на сградата с посочения идентификатор. Трето, Общински съвет Търговище определя цена в размер на 58 270 лева без ДДС при данъчна оценка 5782 лева и 50 стотинки. И четвърто, възлага на кмета на община Търговище на посочените основания да издаде заповед и подпише договор за продажба на имота. Благодаря. Благодаря, господин Велчев. Колеги, иска ли някой да вземе отношение по точка 12? Ако няма желаещи, режим на гласуване. Гласували 28. За 26, против няма, въздържали се 2. Докладът се подкрепя. Благодаря ви. Преминаваме към 13-та точка. Процедура BG 05 SFPR 002-2.012
иновативни здравно-социални услуги, финансирана по програма Развитие на човешките ресурси 2021-2027 година. Докладва доктор Димитров. Заповядайте, доктор Димитров. Благодаря, господин Тахиров. Уважаеми общински съветници, Комитетът за наблюдение на програма Развитие на човешките ресурси 2021-2027 година одобри критерии за избор на операции иновативни здравно-социални услуги. Настоящата операция ще надгради реализираните дейности и постигнатите резултати по други проекти, програми и мерки. Операция иновативни заедно социални услуги ще се реализира като процедура на директно предоставяне и ще бъде с продължителност до 31 декември 2026 година. Допустими кандидати по процедурата са всички общини на територията на Република България. Целта е да не се допусне прекъсване на предоставените по процедура грижи в дома здравно-социални услуги на допустимите по настоящата операция целеви групи. Допустими дейности са предоставяне на почасови мобилни интегрирано здравно-социални услуги за нуждаещите се лица с увреждане и възрастни хора в невъзможност за самообслужване, провеждане на специализирани обучения на екипите и супервизия, включително обучение във връзка с въвеждането на нови методологии за оценка на потребностите. Трето, развитие и предоставяне на иновативни дистанционни услуги, така наречения телекеар. Дейностите 1 и 2 са задължителни за изпълнение, същите са дефинирани като услуги от общ икономически интерес и максимална стойност за предоставянето им на едно лице е 9,68 лева за един час услуга, а дейност 3 не е част от компенсацията за услуга от общ икономически интерес и максималната стойност за предоставяне на дистанционни услуги телекер за едно лице е 9000 лева за 24 месеца, осъществени чрез външен изпълнител, избран по реда на ЗОП. Дейностите по предоставяне на иновативните здравно-социални услуги следва да стартират от деня, следващ датата за приключване на здравно-социалната услуга по процедура грижа в дома. Целевата група на операцията са самотно живеещи лица с увреждания, които независимо, че нямат определена чужда помощ, разполагат със съответните медицински документи, удостоверяващи невъзможността им за самообслужване за определен период от време и самотно живеещи лица в нетрудоспособна възраст в невъзможност за самообслужване, които нямат определена по съответния ред степен на намалена работоспособност. В зависимост от резултатите от оценката на двете скали се дефинират два варианта за подкрепа, съответно здравно-социални услуги за лица, нуждаещи се от малка подкрепа и здравно-социални услуги за лица, нуждаещи се от умерена подкрепа. Минималният брой потребители по дейност е 1 за община Търговище са 68, нуждаещи се с индикативен брой часове 56 388 часа, доставчик на услугата Общински съвет чрез кмета на общината, който възлага с заповед предоставянето на услугата на оператор доставчик, център за почасово предоставяне на услуги за социално включване в общността или домашна среда, град Търговище, улица 1 май 4. Актът за възлагане е необходимо да съдържа всички необходими реквизити съгласно член 4 от решенията. Така, определяне на такса за потребителите на услугите по процедура иновативни здравно-социални услуги да се ползват от възрастни хора и лица с увреждане без заплащане на такса. Съгласно условията за кандидатстване е необходимо към проектното предложение да се предостави решение на Общински съвет, с което се дава съгласие за кандидатстване по настоящата процедура, както и възлагането и като услуга от общ икономически интерес, съгласно решение на Европейската комисия. Предвид горното предлагам Общински съвет да вземе следното решение. На основание на законното Общински съвет Търговище първо дава съгласие Общински съвет Търговище да кандидатства с проект иновативни здравно-социални услуги в община Търговище по процедура иновативни здравно-социални услуги, финансирана по програма Развитие на човешките ресурси 2021-2027 година. Услугата иновативни здравно-социални услуги в община Търговище по процедура БГ 05 СФ ПР 002-2.012 иновативни здравно-социални услуги, финансирана по програма Развитие на човешките ресурси, като услуга от общ икономически интерес, да се предоставя безвъзмездно за времето от 2 януари до 31 декември. И трето, възлага на кмета на общината изготвянето на заповед за възлагане на услугата иновативни здравно-социални услуги в община Търговище, като услуга от общ икономически интерес,
за срок от 24 месеца до 31 декември 2026 година на Център за почасово предоставяне на услуги за социално включване в общността или в домашна среда Търговище, улица 1 май 4, оператор на услугата, съдържаща всички необходими реквизити, съгласно член 4 от решението на Европейската комисия. Уважаеми общински съветници, до сега ние работихме по една програма Грижа в дома, която се оказа така най-търсената услуга в община Търговище. Това са хора, които нямат ТЕЛК, не им се полага асистент или асистентска подкрепа, но това са възрастни хора, които са самотно живеещи и така приеха с така много радост тази процедура и сега всички са много бяха разочаровани и разстроени, че няма да продължи. Ето тя ще продължи, може би са малко часовете, малко са изпълнителите, но ще опитаме да удовлетворим така желанията на всички потребители, защото според мен това е бъдещето на социалните услуги в общините, точно този тип услуги, които не са свързани с нужда от решение на ТЕЛК. Благодаря ви. Благодаря ви, доктор Митров. Колеги, имате думата по точка 13. Някой иска ли да вземе отношение? Режим на гласуване минаваме. Заповядайте. Съжалявам, но в режим на гласуване сме. Нека да мине, след това ще ви дам думата. Гласували 27. За 25, против няма, 2 въздържали се, докладът се подкрепя. Заповядайте, доктор Христов, ако искате да кажете нещо, защото бяхме в режим на гласуване. Уважаеми господин председател, уважаеми господин кмет, заместник кмет и главен архитект, уважаеми колеги. Похвално е това. Моята препоръка е следната. Тези 68 човека, ако може да бъдат часовете намалени и увеличени бройката, нали? Не 7 часа на ден, а да бъдат, да кажем, включени 120 или 130 човека. И другото, което е, защото на тези възрастни хора 1 час е достатъчно. Някой да им вземе лекарство, някой да отиде до аптеката, някой да отиде да им напазарува. И другото, което е, ние виждаме забавянето на ТЕЛК решенията, така че при някои от тези ще стане дуализъм, нали, ще имат ТЕЛК решения, пък докато излезе ТЕЛК решенията, те де-факто няма да ползват тази услуга като препоръка. Един вид, дори да имат ТЕЛК решение, до тяхното излизане, те остават без обгрижване. Защото... Докато няма ТЕЛК решение, може ли само да ви отговоря, докато няма ТЕЛК решение, те ще бъдат по тази програма. Излезе ли ТЕЛК решението, ще се включи към програмата асистентска подкрепа или домашен асистент. Това да се има, защото вчера, примерно, в ТЕЛК бяха 70 човека. Похвално е, че от няколко месеца има там ред по отношение на вземане на талончетата, но все пак минаването на ТЕЛК изисква доста време и в момента, както е част от нашите съграждани, ТЕЛК-а се разглежда, да кажем, от Перник, от Видин, Враца и така нататък. Те чакат доста време за получаване на решението по пощата. При положение, че много болници все още нямат и необходимите специалисти и става отново забавяне, което е ежедневно. Това ми беше. Благодаря. Благодаря ви. Точно така, доктор Христов, точно това ще правим и така ги разпределяме в момента. Тези, които имат ТЕЛК решение и е възможно да минат към асистентска подкрепа, защото в момента обслужваме около 183 човека. Тези, които имат вече ТЕЛКове, да минат към асистентска програма или към домашен социален асистент. Другите, които останат да ползват тази програма, защото сега ще бъде по-трудно и са по-малко, за съжаление. Благодаря. Благодаря ви. Доктор Христов, понеже казахте подкрепята, излезнахте въздържал се, смисъл грешка или... Да, разбрах. Окей, просто исках да разбера да не би нещо, бутоните да не работят, пултовете. Така, благодаря ви. Други въпроси?
Ако няма, ние гласувахме. Преминаваме към следващата точка, а именно 14. Одобряване на ПУП, парцеларен план за обект, външен тласкателен водопровод от помпена станция Калайджи дере до напорен резервоар 2 по 8000 кубични метра за град Търговище. Докладва архитект Цонев. Заповядайте. Благодаря, господин председател. Уважаеми общински съветници, уважаеми доктор Димитров, уважаеми колеги, гости и медии. От ВиК ООД Търговище е постъпило заявление за одобряване на подробен устройствен план, парцеларен план за елементи на техническа инфраструктура за обект външен тласкателен водопровод от помпена станция Калайджи дере до напорен резервоар 2 по 8000 кубични метра за град Търговище. Изработването на проекта е разрешено с решение 16 по протокол 6 от 28 март тази година на Общински съвет Търговище, като с проекта се определя трасе и сервитут на тласкателния водопровод с начало от помпена станция Калайджи дере в землището на град Търговище. Тук са изброени имотите, през които минава трасето. Те са общински, държавни, има и частни, като дължината на трасето е 3443 метра и се определя сервитут, както е по наредба, ивица с ширина 6 метра. Проектът е съгласуван с съответните инстанции ЕРП Север, Регионална инспекция по околна среда Шумен и Областно пътно управление Търговище. Също така проектът е разгледан на Общински експертен съвет по устройство на територията и е приет без забележки. Направени са и съответните обявления в Държавен вестник, като няма постъпили възражения. С оглед на изложеното, предлагам на Общински съвет да бъде взето следното решение. На изброените основания Общински съвет одобрява подробен устройствен план, парцеларен план за елементи на техническата инфраструктура за обект външен тласкателен водопровод от помпена станция Калайджи дере до напорен резервоар 2 по 8000 кубични метра за град Търговище. С проектното трасе се засягат държавни, общински и частни имоти. Дължината се равнява на 3443 метра и се определя съответния по наредба сервитут от 6 метра. На изброените основания с 14 ден срок от обнародването в Държавен вестник, настоящото решение подлежи на обжалване чрез Общински съвет пред Административен съд Търговище. Това е. Благодаря. Благодаря ви, архитект Цонев. Колеги, иска ли някой да вземе отношение по точка 14? Ако няма желаещи, режим на гласуване. Гласували 28. За 25, против няма, 3 въздържали се. Докладът се подкрепя. Благодаря ви. Преминаваме към точка 15. Одобряване на ПУП парцеларен план за обект кабелна линия 20 кВ за присъединяване на поземлен имот 73626.30.39 към закрита разпоредителна уредба 20 кВ на помпена станция Хан Крум. Заповядайте, архитект Цонев. Благодаря, господин председател. От МИО АД е постъпило заявление за одобряване на проект на ПУП парцеларен план за елементи на техническата инфраструктура извън границите на урбанизирани територии, както и план схема за обект кабелна линия 20 кВ за присъединяване на поземлен имот 73626.30.39 към закрита разпределителна уредба 20 кВ на подстанция Хан Крум. Настоящия проект е разрешен с решение 13, след което е направено изменение с решение 14 от 29 август 2024 година, като началото на кабелната линия от имот 73626.504.577 в промишлената зона на град Търговище. Отново се засягат общински държавни имоти. Дължината на трасето е 1115.9 метра и тук сервитута, който се определя, е по 2 метра от двете страни на оста на трасето. Това е извън регулация, извън урбанизирана територия, а в урбанизирана територия сервитутът ще бъде 1,5 метра от едната страна на оста на трасето и 0,6 метра от другата. Отново имаме съгласовки с ЕРП Север, ВиК. Проектът на ПУП е разгледан и приет от експертен съвет по устройство на територията и е приет. Направени са обявленията в Държавен вестник, нямаме възражения и с оглед на изложеното предлагам на Общински съвет на изброените основания да вземе следното решение.
Общински съвет одобрява подробен устройствен план, парцеларен план за елементи на техническа инфраструктура извън границите на урбанизирани територии и план-схема за обект кабелна линия 20 кV за присъединяване на поземлен имот 73626.30.39 към закрита разпределителна уредба 20 кV на подстанция Хан Крум. Началото на проектната кабелна линия е от имот 73626.504.577 в квартал 21 промишлена зона град Търговище, като с проектното трасе се засягат описаните в докладната, няма да ги изброявам, поземлени имоти. Дължината е 1115.9 метра и определен сервитут е по наредба 2 метра извън регулация от оста на трасето, 1,5 метра и 0,6 метра от оста на трасето в регулация. В 30-дневен срок от обнародване на Държавен вестник решението подлежи на обжалване. Благодаря. Благодаря, архитект Цонев. Колеги, иска ли някой да вземе думата по точка 15? Ако няма желаещи, режим на гласуване. Гласували 27. За 26, против няма, един въздържал се. Докладът се подкрепя. Благодаря ви. Преминаваме към точка 16. Одобряване на ПУП парцеларен план за обект реконструкция на отвеждащ водопровод за град Търговище. Преминаване под път 2 Римско 74 при село Баячево, община Търговище. Докладва отново архитект Цонев. Заповядайте. Благодаря отново, господин председател. Става въпрос за подробен устройствен план, отново парцеларен план за елементи на техническа инфраструктура извън урбанизирани територии, за обект реконструкция на довеждащ водопровод за град Търговище, преминаване под път 274 при село Баячево. Проектът е разрешен с решение 17 протокол 12 от 29 август тази година, като отново се определя трасе, определя се сервитут, начало на водопровода, описани са имотите, които се засягат. Съответно са направени необходимите съгласовки с ЕРП Север, Регионална инспекция по околна среда и води, Агенция пътна инфраструктура чрез областното пътно управление. Проектът е на ПУП разгледан и е приет от Общински експертен съвет по устройство на територията. Направени са необходимите обявления в Държавен вестник и нямаме възражения. С оглед на изложеното, отново предлагам на Общински съвет да бъде взето следното решение. На изброените основания Общински съвет Търговище одобрява подробен устройствен план, парцеларен план за елементи на техническата инфраструктура за обект реконструкция на довеждащ водопровод за град Търговище, преминаване под път 274 при село Баячево, община Търговище. С проектно трасе се засягат изброените поземлени имоти в докладната. Определя се дължина 102 метра и съответния по наредба сервитут 6 метра от оста на трасето. На изброените основания отново решението от 14-дневен срок от обнародването подлежи на обжалване чрез Общински съвет пред административния съд. Благодаря ви. Благодаря ви, архитект Цонев. Колеги, имате думата по точка 16. Ако имате въпроси, питания, преминаваме в режим на гласуване. Гласували 28. За 28, против въздържали се няма. Докладът се подкрепя. Благодаря ви. Преминаваме към точка 17. Одобряване на ПУП парцеларен план за обект реконструкция на довеждащ водопровод за град Търговище. Преминаване под път 2 Римско 74 при село Кралево, община Търговище. Докладва архитект Цонев. Заповядайте. Тя, тъй като е идентична, може и само решението. Да, докладната е идентична с разликата, че в този случай дължината е по-дълга, 613 метра. Отново всички процедури са извършени, които са необходими за одобряване, така че ще зачитам само решението. На изброените основания Общински съвет Търговище одобрява подробен устройствен план, парцеларен план за елементи на техническата инфраструктура за обект реконструкция на довеждащ водопровод за град Търговище, преминаване под път 274 Кралево,
община Търговище. С проектното трасе се засягат общински поземлени имоти с идентификатори. Няма да ги изборявам, те са написани в решението. Стопанисвани от общината, държавни имоти и имоти частна собственост. Дължината на проектното трасе е 613 метра, като се определя сервитут 6 метра. По 3 метра от двете страни на оста на трасето. И несиметрично на разстояние 2 метра и 4 метра от оста на трасето. На изброените основания и съгласно решение 16 по протокол 11 от 25 месец тази година Общински съвет Търговище 14 дневен срок от обнародване в Държавен вестник. Настоящото решение подлежи на обжалване. Благодаря. Благодаря, архитект Цонев. Колеги, иска ли някой да вземе отношение по точка 17? Ако няма желаещи, режим на гласуване. Гласували 28. За 26, против няма, въздържали се 2. Докладът се подкрепя. Благодаря ви. Преминаваме към точка 18. Годишен отчет за 2024 година по изпълнение на програма за опазване на околната среда на община Търговище за периода 2021-2028 година. Докладва доктор Димитров. Заповядайте. Уважаеми общински съветници, на основание член 79 алинея 1 от Закона за опазване на околната среда, община Търговище има разработена програма за опазване на околната среда на община Търговище за периода 2021-2028 година, която е приета от Общински съвет Търговище с решение 3 протокол 57 на 17.10.23 година. Отчетът за изпълнението е ежегоден и включва извършените дейности през годината и предстоящите до края на програмния период. Взети са мерки за подобряване на системата за управление на отпадъците, намаляване на шумовото замърсяване, озеленяване и поддържане на озеленените площи, осигуряване на необходимото количество и качество на водата за населението и промишлеността, запазване на ресурсите от лечебни растения, подобряване качеството на атмосферния въздух. Програмата си поставя няколко основни цели: да идентифицира и анализира проблемите в областта на околната среда на територията на общината, да установи причините и да предложи решения и действия за тяхното преодоляване, да използва природните дадености на територията на общината за развитие на икономически потенциал. Съгласно член 79 алинея 5 от Закона за опазване от околната среда, годишният отчет за изпълнение на програмата се представят пред органа, който е приел, т.е. Общинския съвет Търговище, и съгласно член 79 алинея 6 се изпраща в съответната регионална инспекция по околна среда и води РИОСВ. На основание гореизложеното предлагам Общинския съвет Търговище да вземе следното решение. Общински съвет Търговище приема годишна програма за 2024 година по изпълнение програма за опазване на околната среда на община Търговище периода 2021-2028 година. Тя е в приложението. Благодаря. Благодаря и доктор Димитров. Колеги, имате думата по точка 18. Ако няма желаещи, режим на гласуване. Гласували 28. За 28, против, въздържали се няма. Докладът се подкрепя. Благодаря ви. Преминаваме към точка 19. Отчет за изпълнението решенията на Общински съвет Търговище за периода месец юни 24 ноември 24 година. Докладва доктор Димитров. Заповядайте. Благодаря, господин Тахиров. Уважаеми общински съветници, съгласно член 44 алинея 1 точка 7 ЗМСМА и член 89 от Правилника за организация и дейността на Общински съвет Търговище, кметът на общината организира изпълнението на актовете на Общинския съвет и внася в Общинския съвет отчет за изпълнението им 2 пъти годишно. С настоящата докладна записка ви предоставям отчет за периода месец юни 2024 година, ноември 2024 година, през което Общински съвет Търговище е провел 6 заседания, на които са взети 104 решения.
На заседанието, проведено на 27.06.2024 г., за което е съставен протокол 10, са взети 18 решения, като 16 са изпълнени, 2 са в процес на изпълнение. На заседанието, проведено на 25.07.2024 г., протокол 11 са взети 17 решения, 15 са изпълнени, 2 са в процес на изпълнение. На заседанието, проведено на 29.08, за което е съставен протокол 12, са взети 18 решения, 17 са изпълнени, 1 в процес на изпълнение. На заседанието, проведено на 26.09, за което е съставен протокол 13, са взети 15 решения, 13 са изпълнени, 2 са в процес на изпълнение. На заседанието, проведено на 31.10, за което е съставен протокол 14, са взети 20 решения, 12 са изпълнени, 8 са в процес на изпълнение. На заседанието, проведено на 28.11.2024 г., за което е съставен протокол 15, са взети 16 решения, като 3 са изпълнени, 13 са в процес на изпълнение. Предвид гореизложено, предлагам Общинския съвет Търговище да вземе следното решение на основание на законите и правилниците. Приема отчет за изпълнение на решенията на Общинския съвет Търговище за периода юни-ноември 2024 година. Към приложението и отчета. Благодаря ви. Благодаря ви, доктор Митров. Колеги, въпроси по точка 19? Ако няма желаещи, режим на гласуване. Гласували 28. За 27, против няма, въздържал се 1. Докладът се подкрепя. Благодаря ви. Преминаваме към точка 20. Отчет за дейността на Общинския съвет Търговище и на неговите комисии за периода декември 23, за периода юни 24, ноември 24 година. Докладвам аз, уважаеми колеги общински съветници, на основание член 27 алинея 6 от ЗМСМА и член 11 алинея 1 точка 10 от Правилника за организация и дейността на Общински съвет Търговище, ви представям за разглеждане отчет за дейността на съвета и на неговите комисии за периода юни 24, ноември 24 година. Отчетът представлява накратко дейността на комисиите и на самият Общински съвет. Имате го отчета, той е подробен, много накратко ще го зачета. За отчетеният период Общинският съвет е провел 6 заседания. Така на заседанията са разгледани 106 докладни записки и преписки, като са взети общо 104 решения. Всички заседания на съвета бяха редовни и без провален кворум. Утвърдените 5 постоянни комисии заседаваха. Виждате ги, Икономическа и Правна комисия имат 6 заседания, всички останали имат 5. Най-натоварени от всички относно броя на докладните записки наистина бяха Икономическа политика и Правна комисия. През отчетният период заседания проведаха също Комисията по стипендиите, Комисиите за финансово подпомагане на двойки и семейства и лица с репродуктивни проблеми, също така и Наблюдателната комисия към Общинския съвет. Направленията, в които бяха вземати решения, най-много са в общинска собственост 38 на брой, в териториално селищно устройство 18 на брой. Другите направления това са бюджет, финанси, нормативна дейност, публични предприятия, образование и култура, социални дейности и образование. В изпълнение на член 27 алинея 6 от ЗМСМА представям настоящия отчет за сведение на общинските съветници, на кмета на общината и общинска администрация, на областния управител, както и на гражданите на община Търговище. Ако имате въпроси по отчета, ще отговоря. Той не се гласува. Ако има някакви въпроси, ако не, колеги, това беше последната докладна за 2024 година. Ще си позволя по повод настъпващите коледни и новогодишни празници да отправя поздрав към вас и към нашите съграждани. Пожелавам на всички вас, на вашите семейства и близки, преди всичко здраве, щастие и нека във всеки дом да има топлина, уют, любов и разбирателство. Нека тези светли празници бъдат началото на една успешна и благодатна година, в която всеки да има поводи за радост и щастливи моменти. Нека бъде мирна
и благословена 2025 година. От името на Общински съвет Търговище и от мое име пожелавам на всички граждани на община Търговище весела Коледа и щастлива нова година! Аз също искам да добавя моите пожелания, уважаеми общински съветници, уважаеми съграждани. Една много особена година с избори, с политически проблеми в страната. Аз смятам да кажа, че ние стояхме стабилно като общински съвет, като община през тази година, благодарение на всички вас, благодарение на нашите съграждани, благодарение и на общинска администрация. Следващата година ни чакат още много предизвикателства, много проекти, наели сме се с много задачи, но всичко това ще стане, ако работим заедно с вас, заедно с хората от община Търговище, така че желая ви едни светли празници. Починете добре, следващата година ще имаме много работа, живи, здрави, много любов и много топлина на всички. Благодаря ви, доктор Димитров. Уважаеми колеги, поради изчерпване на дневния ред, закривам днешното редовно заседание. Хубава вечер!